Стои лябато яйце, бе. Ще го отрежем, нека още малко да видим. Да се затопли. Ей, сега ще се загребя и да мърда да мърда. Чакай, Другия път ще да... Що? Айде, айде! Сега ще едем боб. Здраво, усмихни се малко, бе. Скапай Боба, стига си снимала. Експлодира човека батерици. Прескочи го, защото той... Ах, дай ба, майка му! И майка му дай ба. Изригна се като вулкан. Хай. Ай, пичи, чуй истина чурбата. Рожденник си днес, какво? На ти ми взе. Честит рожден ден, ма. Thank you people. Congratulations, thank you. Чай сега ти беше Боба. Пък ние с него много се обичаме. Бачет много ти малък кола. Азел, аз ще не дочка. Идвам. Дай ми. Нямам. Да го духаш. Без не може и да разсъждава. Не го там не това е да ме потъни. Как беше ги паркира? Това е билото. 4. Не. Да, умрета е. Той е съставил цяло изречение. Час кога сте? Сарафово. Аре бе, Габи! Идвам. Ги връщам. Да не ми ги дал. Аз съм го в газа. Бензина ми до Ямбол ще ми излее без пари. Голяма кана се намира. Ето е. Айде на здраве! Айде на здраве! Айде! Красио! Билета за ферибото е $1.20 пишли ме. Тук се лоз, две цигарки да става. Габи. Направо умрял гейкоста. Добро утро. Ставай, хайде. Виж кой е там. Усмихни се и кажи добро утро на камерата. Добро утро, камера. Хайде, Габи, следваща. Габи! Кажи добро утро поне. Сам на камерата и махни и се усмихни. И снимките. Габи, спрелчува ми някъде. Мала. Някъде мръдно. Внимайте да не ме бутича. Дядка! Дедо! Добро утро, кажи добро утро и се усмихни. Махай! Айде, можеш да спиш вече? Чакай. Отворите широко метака и живка. Ама дръпнете се да мога да снимам. Добро утро! Госпожа!
Ние сме от Сладко отмъщение. Битиви! Искаме да кажеш добро утро и да помагате. Момичето да ми се кри много. Живей! Добро утро. Майка и се ще види. Желайте нещо на нашия екип от BTV. Ай, спи. Катрика! Снимай го. О, Катрик, кажи добро утро. Вече ме пука тиквата. Майка ми. Извинявай. Да. Театрата много лошо реагира, щеше да убие оператора. Що? Жълтък? Виж това как мърда, да. Я ще отгаднато яйце, сам ли ще го изям всичко да И то стои да иде от яйцето ли? Сега е прави къв се насрещна мотора. Обаче, Ски урала върви, то спърля отзади с ръкмече. знаеш кой е яко е. да, трябва. Паше! Айде да го свалим. Лампа. Отдавай това, Ми изкарай, чакай сега, не мога да пускам. Да, аз вчера се намръзнах. Ох, мали майко. Чудех как да се напусна. Ще дойш. Карайте ме направо да служи на масата. Катрик стана. Изнасяй. Габи се пак, бягай! Нещо и се стреснах. Не бе, дете ми се сърдите. На кой сте? Не. Как сте му пукнали главата? Където? Махай малко на камерата. Ама, как не можеш? Ай, стига тук! Ако излиза вътре с палеца, вътре ще тъпчеш като мъж. Като мъжиш ще стане. Ако имаш, си мъж ли, че дали вътре. Ще се мали в колата. След от колата, защото колата се надърве. Бързо, отдек. Ско? Лична жена. Сима, имаш да ми дадеш 2 водки и пасам да влиза. Чакай, сега снимам Степана. Ето шека, ето е, 3. Хайде шека. Значи 3. Силикон има приятел, обаче няма да го взимаш. Ще направиш само двойка. Габи, направо сме запали, ще ми до тях. Направо чакаш хитка по скрета в къде. Направо ще кажа, че нищо няма нищо с нас ли предпели. Какво имаше на гумата? Тя била пълната силикон негова. Не е включена. Ай, включи изрод. Моля ти се. Нима попей, бе. Кой искаш? Нима попей. Това кой беше? Да не ма пипаш. Кой да ми? Бя не ме говори така. Такава. Вчера стол се пипал тук, не си ги да чуеш сега. Психически.
Ядаш малко. А, не. Дядо Иване, будания децата. Чупи кола, направи кеда да си чупи кола, да паднеш на гъс и да си го постоят някакви. Да, знам, гъс. Взимам мярка за моста лява и не да си. Чакай, ще дам. Давай. Вземи лепсо, вземи лапка. Недя! Пак не работи, Кажи добро утро на света! Вано, кажи добро утро на света! Снимай! Те свъркна между другото. Кое бе? Айде да знам нещо соли в огънен кръм. Батерии. Не. Чакай, ще правя ти гадно, ей! Няма да се помонива. Нашия коп назад заре. Давай го шо. Ей, не лёг. Ти видя ли го това? Всяка една ми майка ще почупи. Не, тук сурката ще ме. Да, нататък. Лепка ще почне. Бъде на плаща. Какво да правиш на Кипра? Там. Гасно някъде, как ще се Снимай! Добро утро! Снимай! Всички да ги... Кажете камерата по една мила усмивка. Камера, моля ви се сега, excuse me, госпожа! Сменете ли сте? Не са крети, майка ви не знае ли, че сте тука? Ау! Вай! Айде! Девойката, да видим девойката! Майка не знае, че е тука, нали? Охо! Особено профил. Охо! Аз съм спокоен. Excuse me, госпожа! Вижте там, голяма усмивка. Така. Само не дъхайте, че ще закрепи.
Кажи hello! Чакай! Не, абсурд. Само мъничко. Не. Ай, мен сме ме пускаш. Ай, покажи се, бе. Няма. Ало! Hello! Това тук ми е дясната ковинка. Обратно. Това ми е дясната ковинка. Това ми е лявата ковинка. Това записи ли? Мала папа. Жени се, за кого се жени? Взема някой като нямаше бачкам, тя си бара оная работа. 1100. Работено. Чиста работа. Кой? Дели му пари човека? На кой? На забара 250. Що не дава да 50? Лекичко така. Ама искам хубаво да ме клесаш този път. Не знае мека чурка. Кой на негър ли ще се прави, жо? Само манинко. Яо, тъпише с това, без да стържи. Кората ли? Дай, точка, дай, кажи геймата да се точно. Дай. Това е скал с нахакал. Да, баща си на Макс. Дай ми баба. Добре, че я толкова че. Недо, ще ме вземеш следния сега километър. Чиро, Недо, ще ме вземеш да ебем сега километър. Много бавно става. Аре, бой! Водичка, така да го Колеги, момент. Предлагам да наебем оператора. Ще ме да се чува повече. Дали на предложение, ще няма прикажа. Една каса бира на Дали на предложение, трябва ли да променим нещо в цялото, както бяхме решили като група. Почна да се събират тук. Трябва да променим начина било за карането. Аз имам предложение за карането, за приемане на членове и така нататък. Първото е даване на предложение, вече цяла година да караме заедно. Някой има ли идея да правим нещо, смисъл как да правим нещата, за да не сме толкова пръсни. Аз имам по първа точка. И втора точка ще бъде... Това беше приемане на нови членове. Обаче много държа да на първа точка да се спрем. Някой се даде тук повече. Някой да има предложение за трета точка. Това беше така? Ситуацията на групата до момента и някакви предложения много ме решило. Втора е приемане на новите членове. Добре, аз за трета точка предлагам вече да сменим пижото. Да купим на някой друг едно пижо. Тук ли си? Извинявай, той видях много. Чувам там. Освен това, значи аз имам предложение, добре, разбрахме се, дневния ред, че две точки. Значи почвам с предложението. Първото ми е да един човек, който не е от тази длъжност, аз предлагам Димо. Къде е Димо? Ето му. Не за друго, значи, знаете, не напъваме, не се гоним за някакви носи, така нататък. Този път на мене, аз на тебе. Виж сега, аз ако става касир, ще... Тогава вече си поибаваме. Димо се свали от длъжността касир. Приемате ли го? Отхвърля се, не. Точно за това предлагам Димо, защото... Према ще се уйде. Той ще пусне групата. Прави злоупотреби.
виждате, при това мота ми се чудим. Касера трябва да е хазартна личност. Точно. Пък и вече дърт не става за ебани. Съгласна ли сте да изберем човек за касиер? Кажете що? Някой... Ще му вземе мотора, бе. Харча парички. Аз към кадър. Той си правят вода. Аз един вид бирник. Кадрика ви кама. Аз поставя бирник. Добре, има две предложения. Мърбия събори това не. Да гласува. Стига с ръка. Аз съм Димо. Димо ли? Кой за кой? Добре, за Катрика. От днеска нататък Димо тебе не те победили. За него е удоволствие. От днес нататък вас или краш кой? Да, ти му отчета кой е платил до момента. Аз ще ви кажа. Разните неща имаш право да увеличаваш пари. Да ги въртиш и да ги увеличаваш. Мой джоб да ги увеличаваш. Скупим много много пижот. Ето, увеличаваш. Ето! Колко събра там за това? 23 лева. Да, още 5 лева, да. Значи той ще отговаря къде да спрем, къде се шматкаме. Отгоре е много кратко разстояние. Аре, той вече са подробности. Добре, са пробва, бе. Не са подробности, защото сега като се приберахме от рибарите, бяхме гъбен колко мотора бях. Да, едни бяхме там, и ти беше там. Влизаме с 100 км. Обаче караме организирано. Зигзагски, знаем мястото. Един като тръгне да изпреварят дори... Много се пръскаме, направо е. Като тръгва трябва да се определя кой ще е. Пръскаме се, да. Абе ти кара с 65 км. И още едно предложение. Така, значи като ходим на бъдва... Тук ще лопка 60. Моя като ме запада надежда от това 160. Първо ми се избира един. Било най-слабия мотор. Било човек, де знае пътя. Нещо такова. Той притръгва и всеки път е Може да различен. съобразяваме всички с него, защото той не може да съобразява. Правилото избере кой да води. Да, един, който да води, да е ясно, че днеска този човек води и караме около него. Ще ме извинявате, ако не бъдеш. Свалям се. Стигна до следния извод. Ако двама души се обичат,